Най-старото светско училище в Северозападна България връчи дипломи на своите зрелостници. Тържествената церемония се състоя в двора на средно училище Христо Ботев във Враца. Директорът на гимназията Виктор Кръстев поздрави всички за отличните резултати и им пожела късмет. Не завършва 12-годишният цикъл в нашето училище, но за сметка на това вие излизате на широкия друг на живота. Голяма част от вас ще влезе в висшите учебни заведения, от които вече 90% са студенти. Една част ще заминат в чужбина и само няколко човека ще се влеят в редиците на трудовия народ. Където и да сте, аз ви желая късмет. 96 възпитаници на учебното заведение получиха своите дипломи. Отличникът на 101-ви випуск в средно училище Христо Ботев Александра Ангелова получи и почетен знак плакет за особени заслуги към развитието и утвърждаване авторитета на училището. Същото отличие получи и Михаил Митев, който изказа благодарности на своите учители. Искам да благодаря на самото ръководство, че през тези 4-5 години наистина оказаха доста голяма помощ и на учителите, без които нямаше да успея, госпожа Маянтова, господин Стоев и госпожа Валентина Иванова. И както не на последно място, нашата класна Веселка Спасова, най-добрата класна. Почетен знак значка получи Джулия Тодорова за отличен успех, както от гимназиален етап на средно образование, така и от държавните зрелостни изпити. Почетни грамоти получиха 47 зрелостници за отличния си успех. Голяма част от завършилите в средно училище Христо Ботев вече са приети в университети в България и в чужбина. Над 170 абитуриенти изпрати профилираната природо-математическа гимназия академик Иван Ценов. Тържественото връчване на дипломите на 172-ма зрелостници се проведе днес в залата на Драматично-кукления театър. Церемонията започна с предаване знамената на Република България и учебното заведение. Випуск 2018 предава знамето чисто и неопетнено. Випуск 2019 приема знамето чисто и неопетнено. Випуск 2018 предава знамето чисто и неопетнено. Випуск 2019 приема знамето чисто и неопетнено. Поздрав към зрелостниците отправи директорът на профилираната природо-математическа гимназия академик Иван Ценов Татяна Василева. Скъпи зрелостници, поздравявам ви с успешното завършване на вашето средно образование. Вие, скъпи зрелостници, за пореден път затвърдихте авторитета на нашето училище. Издигнахте го като едно водещо училище на територията на областта Враца, за което много се гордеем с вас и ви благодарим. От все сърце ви желая здраве, вдъхновение и амбиция да следвате мечтите си. На добър час! На тържеството по случай дипломирането на випуск 2018 присъстваха заместник-кметът на община Враца Мария Попова, представители на училищното настоятелство и на регионално управление на образованието Враца, както и учители, ученици, родители. Най-изявените възпитаници на гимназията бяха наградени с плакети за високи постижения в областта на науката, изкуството и спорта и медали за отличен успех. Първенец на випуска с златен медал за диплом с успех отличен 6.00 е Теодора Иванова. Тя е тази годишният лауреат на Националната олимпиада по български език и литература, участник е в национални олимпиади по литература и физика, както и в национални състезания по математика и лека атлетика. Пътят беше изключително труден, защото за да постигаш такива резултати трябва изключително много труд и постоянство. Смятам, че тези успехи дължа както на себе си, така и на моите учители, които са ме подготвили, които са ме подкрепили, са ме насочвали, на родителите си, които винаги са били подкрепа за мен. Искам да пожелая много успехи на съучениците си и както споменах по-рано в речта си, да си поставят високи цели, да се стремят към тях, защото само когато човек преследва някаква цел, той ще стигне до някъде.
от тук насетне, какво ти предстои? От тук насетне, едно малко по-дълго лято, почивка, след което университет. България или чужбина? Да, в България, в Софийския университет. Специалност? Софтуерно инженерство. Заместник кметът на община Враца Мария Попова връчи плакети и медали на отличниците на випуска. С отличен успех се дипломират 85 зрелостници. Десетима завършват със сребърен медал за отличен успех по диплома над 5,95, а бронзовите медалисти с успех над 5,90 са 8. С плакети за отличен успех, високи постижения на национални олимпиади и състезания, издигане престижа на училището, извънкласната и организационна дейност бяха наградени общо 18 от випускниците. Шестима получиха и статуетки за своя принос в областта на спорта. На тържествена церемония в Регионалния исторически музей бяха връчени дипломите на випуск 2018 на Средно училище Васил Кънчо във Враца. Завършващите учебното заведение бяха приветствани от директора Димитър Марков, който им пожела успех в професионалната реализация и в живота. Да ви пожелая от сърце да бъдете все така упорити, да бъдете достойни възпитаници на Средно училище Васил Кънчов, да знаете, че това е училището и това са колегите, които работят в това училище, които са дали много, за да можете днес да бъдете на този финал и то достойно. Така че едно голямо благодаря на учителите, които ви преподаваха, на класните ръководители, госпожа Кунева и госпожа Георгиева. В своето слово директорът подчерта и постигнатите успехи от учениците на различни състезания и олимпиади в отделните дисциплини. Не са малко и завоюваните титли от спортни състезания, в които са се изявявали възпитаниците на Средно училище Васил Кънчов. Близо 50 са абитуриентите, които получиха дипломи за средно образование. От тях 12 завършват с отличен успех. Грамоти и книги като предметни награди получиха ученици, имали различни успехи през годината и допринесли за популяризиране на учебното заведение. В лицето на тези млади хора виждам едни успели бъдещи икономисти, каза един от техните класни ръководители, госпожа Марийка Георгиева. Две трети може би от тях и може би и повече са се насочили към висшите учебни заведения по икономика. Те участваха в много състезания, в много конкурси, в Свищов, в УНСС, така че за мен те са наистина бъдещите икономисти на България. Какво означава за тях получаването на диплом от Средно училище Васил Кънчов и къде възнамеряват да продължат образованието си, споделиха част от абитуриентите. Лично аз си взимам дипломата с една голяма гордост и това за мен е много огромно признание за всичките години на усилено учене, работа за училището и така. И аз също съм много горда с успеха си и се радвам, че е толкова добър. Предполагам, че ще успеят да ме приемат с този успех и за напред очакваме по-добри моменти. Това е един много добър старт за следващото ни обучение в университет. И респективно въпроса, на къде сте решили да продължите от тук нататък? Към Пловдивски университет. Пловдивски и Софийски университет. За каква специалност? Българска филология. Начална педагогика. Училище Васил Кънчов остава винаги отворено за вас. Може да разчитате на нашата подкрепа и съдействие, каза в заключение директорът Димитър Марков.